Представям ви Цецо Христов, камарска шевица и звездец. Цецо е музикант, танцор, певец. Издирва и записва шопски песни, но познава песенното и танцово наследство на всички фолклорни области в България. Носител е на множество награди от фестивали и конкурси. Песните, които изпълнява от шопска фолклорна област, са народни от репертуара на старите гралски и шопски певци. Всички с хороводен аранжимент. Тази година съвместно с композиторите Христофор Раданов и Иван Йосифов аранжираха и записаха 4 нови песни от Чоплука. На 23.11.2024 година в ефира на Фолклор ТВ е неговото премиерно представяне. Компилацията "Шопска китка" е първата записана песен, която бележи успех след танцуващите с познатия ритъм. Здравейте на всички! Много се радвам, че толкова много народ днес решихте да уважиме тези млади ентусиасти, както и благодаря на Миро, че ме покани. Шопска китка, действително, както каза, е първата ми записана песен. Тя по аранжимент на Иван Йосифов. Пременил ми се Илия на Славка Сакутова, ще звучи от 23-ти в ефира на Фолклор ТВ. Майстро музика!
морака девойка посакала нива на два друма. Посакала зиме убени, и зиме убеница посакала пролепело гроз, и пролепело грозде. Айде! Още 5 минути. Благодаря на тия прекрасни юнаци още веднъж. Сцената беше малка, ма се събрахме за малко да се качим тук на масата на диджея.